Беше светъл априлски ден. По широката лагуна, която отделяше Венеция от тясната ивица наносен морски пясък, наричана Лидо, се плъзгаше острогърда гондола, като се поклащаше ритмично при всеки тласък на дългото весло на гондолиера. Под ниски покрив на меки кожени възглавници седяха Елена и Нисаров. Чертите на лицето на Елена не се бяха изменили много от деня на заминаването и от Москва, но изразът и бе станал друг. Беше по-замислен и по-строг, а очите й гледаха по-смело. Цялото й тяло бе разцъфнало и косите й сякаш по-пишно и по-гъсто лежаха край бялото й чело и свежите й бузи. Само на устните й, когато не се усмихваше, проличаваше в едва сбережима гънка, скрита постоянна грижа. Инсаров напротив, изразът на лицето му беше все същият, но чертите му жестоко се бяха изменили. Той беше отслабнал, по-остарял, побледнял, прегърбил се. Почти непрекъснато кашляше с кратка суха кашлица, а хладналите му очи блестяха особено. По пътя от Русия Инсаров пролежа почти 2 месеца болен в Виена и едва в края на март пристигна с жена си във Венеция. От тука той се надяваше да се промъкне през Зара в Сърбия и в България. Другите пътища бяха затворени за него. Войната вече кипеше на Дунав. Англия и Франция бяха обявили война на Русия, всички славянски земи се бунтуваха и се готвяха за въстание. Гондолата спря до вътрешния край на Лидо. Елена и Инсаров тръгнаха по тясна пясъчна пътечка, заседена с охтичави тръпчета. Следят ги всяка година и всяка година умират. По външния край на Лидо към морето. Те вървяха по брега. Адриатика плискаше пред тях мътносините си вълни. Те се пенеха, съскаха, блъскаха се и като се отдръпваха назад, оставяха на пясъка древни раковини и късове морски треви. Какво тъжно място, забеляза Елена. Боя се да не е много студено тук за тебе, но аз се сещам защо ти искаше да дойдем тук. Студено, възрази с бърза, но горчива усмивка Инсаров. Хубав войник ще бъда, ако се боя от студа. А дойдох тук, ще ти кажа защо. Гледам това море и ми се струва, че от тук моята родина е по-близо. Ето тя е там, добави той, като протегна ръка към изток. Ето и вятърът оттам духа. Няма ли този вятър да докара кораба, който ти чакаш, каза Елена. Ето пеле се платно, дали не е той? Инсаров погледна в морската далечина, където му сочеше Елена. Рендич обеща след една седмица да уреди всичко, забеляза той. На него струва ми се може да се разчита. Чува ли си, Елена, прибави той с внезапно въодушевление, казват, че бедните далматински рибари са пожертвали оловните топчета, нали знаеш, тези тежести, с които пущат мрежите на дъното, за куршуми. Пари няма ли, живеят само от риболов, но с радост дали последното нещо, което имали, и сега гладуват. Какъв народ! Алвгепаст! Извика за тях един надменен глас. Чу се глух тропот от конски копита и някакъв австрийски офицер с къса сива туника и зелена фуражка прелетя край тях. Те едва успяха да се отдръпнат. Инсаров мрачно погледна след него. Той не е виновен, промълви Елена. Ти знаеш, че тук те нямат друго място да обучават конете. Не е виновен, възрази Инсаров. Но за своя вик, с мустаците си, с фуражката си, с цялата си външност, той разбунтува кръвта ми. Да се върнем. Да се върнем, Митри. При това тук наистина духа. Ти не се пазеше след боледуването си в Москва и заплати за това във Виена. Трябва сега да бъдеш по-предпазлив. Инсаров не каза нищо. Само предишната горчива усмивка се плъзна по устните му. Искаш ли, продължи Елена, да се повозим до канал Гранде? Та ние, откакто сме дошли, не сме видели хубаво Венеция. А до вечера ще отидем на театър.
Имам два билета в ложа. Казват, че дават нова опера. Искаш ли днешния ден да принадлежи само на нас? Да забравим политиката, войната, всичко. Да знаем само едно. Че живееме, дишаме, мислим заедно. Че сме свързани завинаги. Искаш ли? Щом ти искаш това, Елена, отговори Несаров. Значи и аз го искам. Знаех това, забеляза с усмивка Елена. Да вървим, да вървим. Те се върнаха в гондолата, седнаха и поръчаха да ги возят бавно по канал Гранде. Който не е виждал Венеция през април, той едва ли познава цялата неизказана прелест на този вълшебен град. Тишината и нежността на пролетта приличат на Венеция, както яркото и лятно слънце на великолепната Генуа, както златото и пурпурът на есента на великия старец Рим. Като пролетта, красотата на Венеция и трогва, и възбужда желание. Тя мъчи и дразни неопитното сърце като обещание за близко, незагадъчно, но тайнствено щастие. Всичко в нея е светло, ясно и обвито от приспивния вуал на някаква влюбена тишина. Всичко в нея мълчи, всичко е приветливо, всичко в нея е женствено, като се почне от самото име. Ненапразно самата тя е наречена прекрасна. Грамади дворци, църкви се издигат леки и красиви, като чуден сън на млад бог. Има нещо приказно, нещо пленително странно, в зелено-сивия блясък и в коприните преливания на немите вълни на канарите, в безшумния бяг на гондолите, в отсъствието на груби градски звукове, грубо тропорене, трясък и врява. Венеция умира, Венеция запустя, ви казват нейните жители. Но може би тъкмо тази последна пролет, прелестта на повяхването в самия разцвет, в тържеството на красотата й е липсвала. Който ня е виждал, той ня познава. Нито канарейти, нито гварди, да не говорим за най-новите живописци, са в състояние да предадат тая сребриста нежност на въздуха, тая отлитаща и едновременно близка далечина, това дивно съзвучие от най-изящни очертания и чезнищи багри. Който си отживял, който е смазан от живота, няма защо да посещава Венеция. Тя ще бъде за него горчива, като спомена за несбъднати мечти от младини, но сладко ще бъде за оногова, в когото кипят още сили, който се чувства щастлив, нека той донесе своето щастие под нейните очарователни небеса и колкото и лъчезарно да е то, тя още ще го позлати с неувяхващо сияние. Гондолата, в която седяха Инсаров и Елена, тихичко мина Рива де Шавьони, двореца на дождите, пиецета и влезе в големия канал. От двете страни се простираха мраморни дворци. Те сякаш плаваха тихо отстрани, като едва позволяваха на погледа да обхване и да разбере цялата им красота. Елена се чувстваше дълбоко щастлива. Лазура на нейното небе имаше едно тъмно облаче. И то се отдалечаваше. Инсаров беше много по-добре този ден. Те доплуваха до стръмната арка Риалто и се върнаха назад. Елена се страхуваше от студа на черквите за Инсаров, но тя си спомни за академията Деле Белеарте и каза на гондолиера да кара натам. Те бързо обходиха всичките зали на този малък музей. Нито познавачи, нито дилетанти, те не се спираха на всяка картина, не се напрягаха. Някаква светла веселост ги бе обхванала неочаквано. Изведнъж всичко им се стори много забавно. Децата добре познават това чувство. За голяма почуда на тримата посетители англичани, Елена се смя до сълзи на свети Марко от Тинторето, който скача от небето като жаба във вода, за да спаси измъчвания роб. Инсаров пък изпадна във възторг от гърба и пръстците на онзи енергичен мъж в зелен плащ, който стои на пръв план в Тициановото възнесение и дига ръце след Мадоната. Зато и пък самата Мадона, прекрасна, силна жена, спокойно и величествено устремена към Бога Отца,
борци Инсаров и Елена. Харесва им също строгата и свята картина на стария Чимада Коленяров. Като излизаха от академията, те още веднъж погледнаха вървящите след тях англичани с дълги заешки зъби и обиснали бакенбарди. И се засмяха. Видяха гондолера си с къса кортка и къси панталони. И се засмяха. Видяха една продавачка с кокче бели коси на върха на главата и се засмяха по-силно отпреди. Погледнаха се най-после един друг в лицето и се заляха в смях. А щом седнаха в гондолата, силно-силно си стиснаха ръцете. Стигнаха в хотела, изтичаха в стаята си и поръчаха да им донесат обяда. Веселостта не ги напусна по време на яденето. Черпяха се един друг, пиха за здравето на московските приятели, ръкопляскаха на прислужника за вкусното ястие от риба и все искаха от него живи фрути ди маре. Прислужника свиваше рамене и удреше токове, а като излезеше поклащаше глава, а веднъж дори с въздишка прошепна: «Уверете, горките!» След обеда те отидоха на театър. В театъра даваха опера от Верди, доста банална, искрено казано, но вече успяла да обиколи всички европейски сцени, опера, добре известна на русите – Травиата. Сезонът във Венеция беше минал и всички певци не стояха по-високо от равнището на посредствеността. Всеки крещеше колкото му глас държи. Ролята на Виолета изпълняваше една артистка, не особено известна, и като се съдеше по студенината, с която се отнасяше публиката към нея, малко обичана, но не лишена от дар. Тя беше млада, не много хубава чернока девойка, с не съвсем равен и вече поискъпен глас. Беше облечена до наивност, пъстро и лошо. Червена мрежа покриваше косите й, рокля от избелял светло-син атлас стягаше гърдите й, дебели шведски ръкавици достигаха до острите й лакти. Като къде ли би могла тя, дъщеря на някакъв бергамски овчар, да знае как се обличат парижките камели? Тя дори не умееше да се държи на сцената, но в играта й имаше много правда и непринудена простота и пееше с една особена страстност в израза и ритъма, която е присъща само на италианците. Елена и Инсаров седяха сами в тъмната ложа, до самата сцена. Веселото настроение, което ги беше обзело в академията Деле Беле Арте, все още не беше минало. Когато бащата на нещастния младеж попаднал в мрежата на съблазнителката, се появи на сцената в жълто-зелен фрак и разчорена бяла перука, изкриви уста и сам предварително смутен, пусна тъжно басово тремоло, те едва не прихнаха. Но играта на Виолета ги завладя. На това нещастно момиче почти не му ръкопляскат, каза Елена. Аз хиляди пъти го предпочитам пред някаква самоуверена второстепенна знаменитост, която би се кълчила и кривила само за да произведе ефект. На нея сякаш съвсем ние до шега, виж, тя не забелязва публиката. Инсаров се наведе от края на ложата и внимателно загледа Виолета. Да, промълви той, тя не се шегува. На смърт лъха. Елена замълча. Започна третото действие. Завесата се вдигна. Елена трепна, като видя това легло, тия спуснати пердета, шишета с лекарства, притулената лампа. Спомни си близкото минало. А бъдещето, а разстоящето, мина през ума й. Като че нарочно в отговор на престорената кашлица на актрисата, се чу в ложата глухата истинска кашлица на Инсаров. Елена Кърдешком го погледна и веднага придаде на лицето си безгрижен и спокоен израз. Инсаров я разбра и сам започна да се усмихва и тихичко да приглася на пеенето. Но той скоро замълча. Играта на Виолета ставаше по-хубава, все по-свободна. Тя се отърси от всичко странично, от всичко ненужно и намери себе си. Рядко най-висше щастие за артиста. Тя изведнъж премина оная черта, която не може да се определи, но отвъд, която живее красотата. Публиката трепна отчудена. Некрасивата девойка с поизхабения глас започваше да я облича,
да завладява. Но вече и гласът на певицата не звучеше уморено. Той се стопри и засили. Появи се Алфредо, радостният вик на Виолета едва не вдигнал оная буря, името на която е Фанатисимо и пред която нашите северни ревове са нищо. Един миг и публиката пак замря. Започна дуетът, най-хубавото място в операта, който композиторът е успял да изрази всички съжаления на безумно пропиляната младост, последната борба на отчаяната и безсилна любов. Увлечена, обхваната от повия на общото съчувствие, със сълзи на артистична радост и истинско страдание в очите, певицата се отдаде на подемащата е вълна, лицето й се преобрази и пред страшния призрак на внезапно приближилата се смърт думите «Лаша ми вивере, борир си човане! Остави ми да живея, да умра толкова млада!» се изтръгнаха от нея с такъв достигаш до небето порив на молба, че целият театър се разтърси от бесни ръкопляскания и възторжени викове. Елена цяла истина. Тя тихо затърси с ръката си ръката на Инсаров, намери я и силно я стисна. Той отвърна на нейното ръкостискане, но нито тя го погледна, нито той нея. Това ръкостискане не приличаше на онова, което те преди няколко часа си бяха разменили в гондолата. Те заплуваха пак към своя хотел по канал Гранде. Нощта вече бе настъпила. Светла, нежна нощ. Същите дворци се заредиха срещу тях, но сега те изглеждаха други. Оние, които бяха осветени от луната, златисто се белееха и в самата тая белота сякаш изчезваха подробностите на украшенията и очертанията на прозорците и балконите. Те по-ясно се очертаваха върху зданията, зарети от леката мъгла на спокойната сянка. Гондолите с малките си червени светлинки сякаш плаваха още по-тихо и по-бързо. Тайствено блестяха техните стоманени гребени. Тайствено се издигаха и спускаха веслата над сребърните пръски на развълнуваната вода. Тук там кратко и тихо се обаждаха гондолиери. Те сега никога не пеят. Други звуци почти не се чуваха. Хотелът, в който живееха Инсаров и Елена, се намираше на Рива де Скеволе. Още не стигнали до хотела, те слязоха от гондолата и прекосиха няколко пъти площада Свети Марко. Под арките, където пред малките кафенета се тълпеше много празноскитащ народ. Да вървиш заедно с любимото същество в чужд град, сред чужди хора, е някак особено приятно. Всичко ти се струва прекрасно и значително. На всички желаеш добро, спокойствие и същото щастие, с което си изпълнен и ти. Но Елена не можеше вече безгрижно да се отдава на чувството си на щастие. Сърцето й, разтърсено от неотдавашните впечатления, не можеше да се успокои. Айнсаров, минавайки край двореца на дожите, посочи мълчаливо долата на австрийските уръдия, които се виждаха изпод долните сводове и нахлупи шапка над вежите си. При това той се чувстваше уморен. И като погледнаха за последен път черквата Свети Марко, нейните куполи, където под лунните лъчи върху синковото олово пламваха петна от фосфорицираща светлина, те бавно се върнаха в квартирата си. Прозорците на стаичката им гледаха към широката лагуна, която се простира от Рива де Скевоне до Джилдеки. Почти също техния хотел се издигаше островърхата кула на Свети Георги. Надясно, високо вън, във въздуха, светеше златното кълбо на Догана и нагиздена като невеста се издигаше най-красивата от черквите – Ретенторе на Паладио. Налево се чернееха мачти и рей на кораби, кумини на параходи. Тук там, като голямо крило, висеше наполовина свито платно и флаговете едва потрепваха. Инсаров седна до прозореца, но Елена не му позволи дълго да се любова на гледката. Изведнъж тя усети, че той вдигна температура. Обхвана го някаква убийствена слабост. Тя го сложи на леглото и като почака да заспи, тихичко се върне при прозореца. О, как тиха и ласкава беше тая нощ! С каква смирена кротост дишаше лазурният въздух!
как всяко страдание, всяка мъка трябваше да стихне и да заспи по това ясно небе, по тия святи невинни лъчи. О, Боже, мислеше Елена, защо е смъртта? Защо са раздялата, болестта и сълзите? И защо е тая красота, това сладостно чувство на надежда? Защо успокоителното съзнание за трайно убежище, неизменна защита, безсмъртно покровителство? Какво значи това усмихнато, благославящо небе, тая щастлива, отпочиваща земя? Нима всичко това е само в нас, а вън от нас е вечен мраз и безмълвие? Нима ние сме сами, сами, а там, навсякъде, във всички тия недосегаеми бездни дълбини, всичко, всичко ни е чуждо. Защо е тогава тая жажда и радост от молитвата? Молиш си, човане, зазвуча в душата й. Нима не може да се измоли, да се предотврати, да се спаси? О, Боже, нима не може да се вярва в чудото? Тя сложи глава върху сключените си ръце. Стига, шепнеше тя. Нима вече стига? Аз бях щастлива не минути, не часове, не цели дни. Не, цели седмици наред. Аз какво право? Тя се оплаши от своето щастие. А ако това не бива, помисли тя, ако това не се дава даро, да то беше небе, а ние сме хора, бедни, грешни хора. Молиш си, човек, от тъмен призрак махни се. Не само на мене е нужен неговият живот. Но ако това е наказание, помисли тя пак, ако трябва сега напълно да заплатим за вината си. Моята съвест мълчеше, тя и сега мълчи, но нима това е доказателство за невинност. О, Боже, нима сме толкова престъпни. Нима ти, който си създал тая нощ, това небе, ще пожелаеш да ни накажеш заради той, че сме обичани? Ако е така, ако той е виновен, ако аз съм виновен, прибави тя с неволен порив, тогава нека той, о Боже, нека ние двамата умрем поне от честна славна смърт, там, в неговите родни поля, а не тук, не в тая глуха стая. А мъката на бедната самотна майка, се запита тя, но сама се смути и не намери възражение на въпроса си. Елена не знаеше, че щастието на всеки човек е изградено върху нещастието на друг, че дори изгодата и удобствата му искат, както статуята пиедестал, неизгодата и неудобствата на другите. Рендич, прошепна в себе си Нисаров. Елена приближи на пръсти до леглото му, наведе се над него и обърса плътта от лицето му. Той повъртя глава на възглавницата и отихна. Тя пак отиде до прозореца и пак я завладяха нейните мисли. Почна сама с себе си да уговаря и да се уверява, че няма причина да се страхува. Дори се засрами от своята слабост. Нима има опасност. Нима не му е по-добре, шепнеше тя. Ако не бяхме днес на театър, не би ми дошло това на ум. В той миг тя видя високо над водата бяла чайка. Вероятно я беше изплашил някой рибар и тя летеше мълчаливо, с неравен полет, сякаш дираше място, където да каца. Ето, ако тя прилети насам, помисли Елена, това ще бъде хубав знак. Чайката закръжи на едно място, сви криле, и като прострелен с жален вик падна някъде далече зад един тъмен кораб. Елена потрепери, а после стана срамно, че потрепера и без да се съблича, легна на леглото до Исаров, който дишаше тежко и често. Исаров се събуди късно, стъпа болка в главата, с чувство, както той се изрази, на безобразна слабост по цялото тяло. Но той стана. Рендич не дохожда ли? Беше първият му въпрос.
Не още, отговори Елена и му подаде последния брой на Обсерватори Тристино, в който много се говореше за войната, за славянските земи, за княжествата. Инсаров започна да чете, тя се взе да му приготви кафето. Някой почука на вратата. Рендич, помислиха двамата, но оня, който почука, се обади на руски. Мога ли да вляза? Елена и Инсаров се спогледаха с почуда, но без да дочака отговори, в стаята влезе кон тежки облечен човек с малко остро личице и живи очички. Той цял сияеше, сякаш току-що бе спечелил много пари или беше чул много приятна новина. Инсаров се понадигна от стола. Вие не ме познахте, заговори непознатият, като безцеремонно пристъпи към него и любезно се поклони на Елена. Лупояров, спомняте ли си, в Москва се срещнахме у Евди? Да, у Еви, каза Инсаров. Разбира се, разбира се, моля ви да ме представите на вашата съпруга. Госпожо, аз винаги дълбоко съм обажавал Дмитрий Василевич. Той се поправи. Никанор Василевич. И съм много щастлив, че имам най-сетне честа да се запозная с вас. Представете си, продължаваше той, като се обръщаше към Инсаров. Аз след вас нощи научих, че сте тук. Аз също живея в този хотел. Какъв град е тази Венеция? Поезия и само поезия. Едно е ужасно. На всяка крачка проклети австрийци. Дотегляха ми тези австрийци. Ах да, чухте ли, на Дунав станало решително сражение. 300 турски офицери убити. Силистра превзета. Сърбия вече се обявила за независима. Вие, разбира се, като патриот, трябва да сте във възторг. Самия мене славянската кръв също кипи. Но аз ви съветвам да бъдете по-внимателни. Аз съм сигурен, че ви следят. Ужасен шпионаж има тук. Вчера ме приближава някакъв подозрителен човек и пита, русин ли съм. Казвам по, че съм датчен. Но вие изглеждате болен, прелюбезни Никанор Василевич. Трябва да се полекувате. Госпожо, вие трябва да полекувате вашия мъж. Аз вчера като луд съм тичал по дворци и по църкви. Нали вие сте ходили в двореца на дожите? Какво богатство навсякъде! Особено тая голяма зала и мястото на Мари Пофалиеро. Така и пише Декапитати по криминибус. Бях и в знаменитите затвори. Ето къде се възмути душата ми. Аз, може би си спомняте, всякога съм обичал да се занимавам с социални въпроси и съм възставал против аристокрацията. Ето къде бих завел защитниците на аристокрацията. В тия затвори. Справедливо е казал Байрон, I stood in Venice. Впрочем, и той е бил аристократ. Аз винаги съм бил за прогреса. Младото поколение е цялото за прогреса. А какви са англо-французите? Ще видим много ли ще направят. Бустрапа и Палмерстон. Вие знаете, Палмерстон стана пръв министър. Не, каквото и да казвате, руският юмрук не е шега. Ужасен мошеник е този Бустрапа. Искате ли? Аз ще ви дам Льошат Именс, де Виктор Юго. Чудно е. Лавени ле жандарам де Дио. Малко смело казано, но силно, силно. Добре, каза ви княз Вяземски. Европа, повтаря, башка да клар, без да сваля очи от синок. Обичам поезията. Имам и последната книжка на Прудон. Всичко има. Не зная вие, но аз се радвам на войната. Само дано не ме потърсят у нас в Русия. Аз се готвя да замина за Флоренция, Рим. Във Франция не може. Там сте в Испания. Там жените, казват, са чудни. Само бедноти и насекоми имало много. Би го скочил до Калифорния, но нас, руснаците, нищо не ни струва. Но аз обещавам на един редактор да изуча в подробности въпроса за търговията в Средиземно море. Ще кажете, че предметът не е интересен, специален, но на нас са нужни, нужни са ни специалисти. Стига сме философствали. Сега е нужна практика, практика. Но вие сте много болен, Никанор Василевич. Аз може би ви уморявам, но все пак ще поседя още малко.
И дълго още дрънка по този начин Лопояров, а като си отиваше, обеща да дойде пак. Измъчен от неочакваното посещение, Инсаров легна на дивана. Ето, сгоре спромълви той, като погледна Елена. Ето го, вашето младо поколение. Някои важничат и се докарват, а в душата си са също такива безделници, като той господин. Елена не възрази на мъжа си. В този момент нея много повече безпокоеше слабостта на Инсаров, отколкото състоянието на цялото младо поколение в Русия. Тя седна до него и се залови да работи нещо. Той беше затворил очи и лежеше неподвижно, страшно бледен и слаб. Елена погледна рязко очертания му профил, изпънатите му ръце и внезапен страх сви сърцето й. Дмитрий, започна тя. Той трепна. Какво? Рендич ли дойде? Не още. Но как мислиш? Ти имаш огън? Ти наистина не си съвсем здрав? Да извикам ли лекар? Той Дардорко ти изплаши. Няма нужда. Ще почина малко и всичко ще мине. След обед пак ще отидем някъде. Минаха 2 часа. Инсаров все лежеше на дивана, но не можеше да заспи, макар да не отваряше очи. Елена не се отделяше от него. Тя изпусна работата си на коленете и не помръдваше. Защо не спиш? Попита го тя най-после. Почакай. Той взе ръката и я сложи под главата си. Ето така. Е добре. Събуди ме веднага, щом дойде Рендич. Ако каже, че корабът е готов, ние веднага ще тръгнем. Трябва всичко да се събере. Ще го съберем лесно, отговори Елена. Какво дрънкаше той човек за сражение, за Сърбия? Продума след малко Инсаров. Сигурно всичко е измислица. Но трябва да вървим. Не бива да се губи време. Бъди готова. Той заспа и в стаята отихна. Елена облегна глава на гърба на креслото и дълго гледа през прозореца. Времето се развали, задуха вятър. Големи бели облаци бързо се носеха по небето, тънка мачта се клатеше в далечината, дълъг флаг с червен кръст непрекъснато се издигаше, падаше и пак се издигаше. Махалото на стариния часовник чукаше тежко, с някакво печално съскане. Елена закри очи. Тя бе спала лошо цялата нощ. След малко и тя заспа. Странен сън и се присъни. Сънува, че плува в лодка по Царицинското езеро с някакви непознати хора. Те мълчат и седят неподвижно, никой не гребе. Лодката се придвижва сама. На Елена не е страшно, но е досадно. Би си искала да научи какви са тия хора и защо е с тях. Тя гледа, а езерото се разширява, бреговете му се губят. Това вече не е езеро, а неспокойно море. Огромни, лазурни, мълчаливи вълни и величествено клатушкат лодката. Нещо гърмящо, страшно се надига от дъното. Неизвестните пътници изведнъж скачат, крещят, махат сърце. Елена познава лицата им. Баща е между тях. Но някакъв бял вихър върхлита върху вълните. Всичко се завъртя, смеси се. Елена се оглежда. Както преди, наоколо всичко е бяло. Но това е сняг. Сняг, безкраен сняг. И тя вече не е в лодката. Тя пътува както от Москва в Шина. Тя не е сама. До нея седи малко същество, обито в извехтяла дреха. Елена се взира. Това е Катя, нейната бедна другарка. Страшно ми става на Елена. Нима Катя не е умряла, мисли си тя. Катя, къде отиваме ние с тебе? Катя не отговаря и се завива в дрешката си. Тя зъзне. На Елена също е студено. Тя гледа край пътя. Крадът се вижда в далечината през снежен прах. Високи бели кули с сребърни кубета. Катя, Катя, Москва ли е това? Не, мисли Елена. Това е Соловецкия манастир. Там има много, много малки тесни килии, като в кошер.
там е задушно, тясно. Там е затворен Димитрий. Аз трябва да го освободя. Изведнъж една бяла зинала пропаст се разтваря пред нея. Шейната пада. Катя се смее. Елена, Елена! Чува се глас от бездната. Елена! Звучи ясно в ушите. Тя бързо вдигна глава, обърна си и се вцепени. Инсаров, бял като сняг, снега от нейния сън, се бе надигнал на дивана и я гледаше с големи, светли, страшни очи. Косите му се бяха разпилели по челото, устните бяха страшно отворени. Ужас, смесен с някакво тъжно умиление, изразяваше неговото внезапно променило се лице. «Елена!» произнесе той. «Умирам!» Тя с вик падна на колене и се притисна към гърдите му. «Всичко е свършено!» повтори Саров. «Умирам! Прощавай, моя бедна! Прощавай, моя родино!» И той падна възнак на дивана. Елен излезе тичешком от стаята. Започна да вика за помощ. Прислужникът хукна за доктор. Елена падна до Инсаров. В този миг на прага на вратата се показа човек широкоплещест, загорял, в дебело пухкаво палто и мушамена ниска шапка. Той се спря в недоумение. «Рендич!» възкликна Елена. «Вие ли сте? Вижте, за Бога, прилошаво! Какво става с него? Боже, Боже! Той вчера излиза! Ей, сега говореше с мене!» Рендич нищо не каза и само се отстрани. Край него бързо се промъкна малка фигурка с перука и очила. Това беше докторът, който живееше в същия хотел. Той се приближи до Инсаров. «Сеньора», каза той след няколко минути, «господин чужденецът е мъртъв. Il signore Forestere е морто. От аневризъм, комбиниран с увреждане на белите дробове». На другия ден в същата стая до прозореца стоеше Рендич. Пред него, завита с шал, стоеше Елена. В съседната стая лежеше в ковчег Инсаров. Лицето на Елена беше изплашено и безжизнено. На челото между веждите се бяха появили две бръчици. Те придаваха напрегнат израз на неподвижните очи. На прозореца бе оставено разтворено писмо от Ана Василевна. Тя викаше дъщеря си в Москва поне за един месец. Оплакваше се от самотата си, от Николай Артемевич. Поздравяваше Инсаров, като питаше за здравето му и го молеше да пусне жена си. Рендич беше далматинец, моряк, с когото Инсаров се бе запознал по време на своето пътуване към родината си и когото намери във Венеция. Той беше човек суров, груб, смел и предан на славянското дело. Презираше турците и ненавиждаше австрийците. «Колко време трябва да останете във Венеция?» запита го по-италиански Елена. И гласът ѝ беше безжизнен като лицето ѝ. «Един ден, за да натоварим и да не възбудим подозрение, а след той право в Зара. Няма да зарадвам нашите земляци. Отдавна го чакаха. На него се надявах». «На него се надявах», повтори машинално Елена. «Кога ще го погребете?» попита Рендич. Елена не отговори веднага. «Утре». «Утре? Аз ще остана. Искам да хвърля шепа пръст на гроба му. Трябва и на вас да помогна. А по-добре би било да лежи в славянска земя». Елена погледна Рендич. «Капитане», каза тя, «вземете и мене, и него, и ни преведете на другата страна на морето, далеч от тука. Възможно ли?» Рендич се замисли. «Възможно е, само че е свързано с много главоболие. Ще трябва да се разправяме с тукашното проклето началство. Но да предположим, че всичко наредим, че го погребем там, как ще ви върна назад?» «Няма да има нужда да ме връщате назад». «Как? А къде ще останете?»
Аз ще си намеря място. Само ни вземете. Вземете мене. Рендич се почеса по тила. Както обичате, но всичко това е много главоболие. Ще отида да се опитам. А вие ме чакайте тука след 2 часа. Той излезе. Елен отиде в съседната стая, облегна се на стената и дълго стоя като в каменена. После коленичи, но не можа да се моли. Душата им нямаше укори. Тя не се осмеляваше да пита Бога, защо не я пощади, не я пожали, не я опази. Защо я наказа повече, отколкото заслужаваше вината й, ако имало вина? Всеки от нас е виновен вече за това, че живее, и няма такъв велик мислител, няма такъв благодетел на човечеството, който заради ползата, която принася, би могъл да се надява, че има право да живее. Но Елена не можеше да се моли. Тя се бе вкаменила. Същата нощ една широка лодка отплува от хотела, дето живееха Инсарови. В лодката седеше Елена с Рендич и имаше един дълъг съндък, покрит с черно сукно. Те плуваха около 1 час и доплуваха най-сетне до едно малко двумачтово корабче, което беше закотвено в самия изход на пристанището. Елена и Рендич се хачиха на кораба, мореците внесоха съндъка. Към полунощ се вдигна буря, но рано сутринта корабът вече минаваше Лидо. През деня бурята се разрази със страшна сила и опитните моряци в канторите на Лойд клатеха глави и не чакаха нищо добро. Адриатическо море между Венеция, Триест и Далматинският бряг е извънредно опасно. 3 седмици след заминаването на Елена от Венеция, Анна Василевна получи от в Москва следното писмо. Мили ми родители, завинаги се прощавам с вас. Повече няма да ме видите. Вчера почина Дмитрий. Всичко е свършено за мене. Днес заминавам с неговото тяло за Зара. Ще го погреба и какво ще стане с мен, не знае. Но аз нямам друга родина, освен родината на Дмитрий. Там се готви въстание, готвя се за война. Аз ще стана милосердна сестра. Ще се грижа за болни, ранени. Не зная какво ще стане с мене, но аз и след смъртта на Дмитрий ще остана вярна на паметта му, на делото на целия му живот. Аз научих български и сръбски. Вероятно няма да понеса всичко това. Толкова по-добре. Аз съм на края на бездната и трябва да падна. Съдбата ни свърза не напразно. Кой знае, може би аз го убих. Сега е негов ред да ме повлече след себе си. Аз търсех щастие, а ще намеря може би смърт. Изглежда така е трябвало, изглежда имало е вина. Но смъртта всичко прикрива и примирява, нали? Простете ми всички огорчения, които ви причиних. Това не зависеше от мене. А да се върна в Русия, защо? Какво ще правя в Русия? Приемете моите последни целувки и благослови и не ме осъждайте. Елена. От тогава минаха вече около 5 години и никакво известие не дойде повече за Елена. Безплодни останаха всички писма, запитвания. Не напразно сам Николай Артемович, след сключване на мира, ходи във Венеция и в Зара. Във Венеция той научи онова, което е вече известно на читателя, а в Зара никой не можа да му даде положителни сведения за Рендич и кораба, който той бе наел. Носеха се слухове, че уж преди няколко години морето сред силна буря изхвърлило на брега ковчег, който намерили трупа на някакъв мъж. По други, по-достоверни сведения, този ковчег съвсем не бил изхвърлен от морето, а бил докаран и погребан край брега от една дама, чужденка, пристигнала от Венеция. Някои прибавяха, че видели после тая дама в Херцеговина, при войската, която тогава се събирала.
Описваха дори облеклото, черно от главата до петите. Както и да е, следите на Елена изчезват завинаги и безвъзвратно и никой не знае жива ли е още, крие ли се някъде или се е свършила малката игра на живота, свършило се е лекото му кипене и е дошъл редът на смъртта. Слуша се човек да се събуди и с неволна оплаха да се запита: нима съм вече на 30, 40, 50 години? Как така скоро мина животът? Как тъй смъртта е дошла толкова близко? Смъртта е като рибар, който е уловил риба в мрежата си и оставя временно във водата. Рибата още плува, но тя е в мрежата и рибар ще изтегли, когато поиска. Какво стана с останалите лица от нашия разказ? Анна Василевна е още жива. Тя много остаря след удара, който я порази. Оплаква се по-малко, но много повече тъгува. Николай Артемович също остаря и побеля и се раздели с Августина Християновна. Той сега ругае всичко чуждестранно. Икономката му, хубава 30 годишна жена, рускиня, ходи с копринени рокли и носи златни пръстени и обици. Корнатовски, като човек с темперамент и с качество на енергичен брюнет, любител на миловидни блондинки, се ожени за Зоя. Тя при него стана много покорна и дори престана да мисли по-немски. Берсенев се намира в Хайдълберг. Изпратили го на държавни разноски в чужбина. Той посети Берлин, Париж и не си губи на празно времето. От него ще излезе добър професор. Учената публика обърна внимание на две негови статии. За някои особености на древногерманското право в съдебните наказания и за значението на градското начало във въпроса за цивилизацията. Жалко само, че двете статии са написани на малко тежък език и са изпъстрени с чужди думи. Шубин е в Рим. Той се предаде цял на своето изкуство, минава за един от най-забележителните и многообещаващи млади скулптори. Строгите пуристи намират, че той не е изучил достатъчно древните художници, че няма стил и го причисляват към французската школа. Англичаните и американците го отруфат с поръчки. Последно време много шум вдигна една негова ваханка. Руският граф Бобошкин, известен богаташ, се готвеше да я купи за 1000 скуди, но предпочете да даде 3000 на друг скулптор, французин Порсанг, за групата, изобразяваща млада селянка, умираща от любов на гърдите на гения на пролетта. Шубин рядко си пишеше с Увар Иванович, който единствен никак и в нищо не се измени. Помните ли, писа му той наскоро, какво ми казахте в оная нощ, когато научихме за брака на бедната Елена, когато аз седях на вашия креват и разговарях с вас? Помните ли, аз ви питах, ще се родят ли у нас хора, а вие ми отговорихте, ще се родят. О, черноземна сила! И ето сега аз от тука, от моето прекрасно далече, пак ви питам. Е какво, Увар Иванович, ще се родят ли? Увар Иванович раздвижи пръсти и устреми в далечината своя загадъчен поглед.